Хвалепствията и очакванията към него вече представляват неизмерима величина. Той е само на 19 години. И въпреки това, много величия, бивши легенди, треньори, играчи и анализатори са категорични, че той е следващия Титан на тениса и ще може дори да се бори за подобряването на върховите посежения. Те разбира се са феноменални на голямата тройка от нашето време, от последните 10-15 години именно надал. Федерер и Джокович. Мнението на 95% от експертите и феновете е, че Карлос Алкарас е феноменален, брилянтен, удивителен, възхитителен, какво ли още не. И не няма да успорим подобно твърдение в следващите минути в това видео. Напротив, по-скоро ще подкрепим такива виждания. Но и основната цел на Борда Гейм от самото начало на канала е изразяването и на различна гледна точка. Да Погледнем нещата така, както мнозина не го правят, за да може все пак и да зададем някои въпроси, които наистина доста хора не поставят. Като, например, дали не е прекалено рано до такава степен името на Карлоса Окарас да се поставя на пиедестал, дали истерията около него все още не е твърде преувеличена, защото наистина много хора казват, той ще печели титли от Големия щам с лекота, а всъщност. Реалността е такава, че това никога не се случва лесно и вече много-много талантливите несисти през годините са показвали, че колкото и добри да са, колкото и по страхотен начин да са изградени, те все пак не се превръщат в същите доминантни фигури, като големите трима, за които стана дума преди малко. Така че в следващите минути ще доскитираме както силните страни в играта на Окарас, така и поведението му, характера, менталитета, стила му на игра, техниката, разбира се, спрямо нашите възможности и след това ще зададем и въпроси ще Погледнем какви са предизвикателствата, които те първа предстоят пред него. Останете с нас, започваме на Board the Game. Здравейте, вие гледате канала Board the Game, аз съм Ники и също така съм любител на тениса. Правя това много важно уточнение още в самото начало на видеото, за да имате представата, че всичко, което видите и чуете в следващите минути, не е пречупано през призмата на тенис специалиста, на човек, който просто много харесва играта от дълго време насам. От друга страна, не съм се изтипосал тук, за да ви говоря без мислици, както винаги подхождам отговорно. Направил съм своята подготовка, прочел съм анализи на експерти. Допитал съм се до приятели, които много повече разбират от тенис, отколкото самия аз. И все пак съм гледал играта на Карлос Салкарас. Направил съм си някакви изводи, имам впечатления, които също ще споделя с вас. Т.е. сборно всички тези неща получавате в следващите минути в това видео на Board Game да нови хареса. Те започваме с визитката. Всички останали части от това видео може да намерите в нашето описание. Стараем се съответно там да ги разделяме, за да може, ако нещо пък не ви харесва, директно да прескочите на следващото. Започваме с визитката на Карлос Алкарас за тези хора най-вече, които по някакъв начин не са разбрали кой е той. Видяли са някакви заглавия, част от успехите му, но не влизат в детайли за постиженията на Карлос Алкарас, който е само на 19 години, родом от Мурция, испанец, за това разбира се има сравненията с Рафа Надал, но за това ще стане дума по-късно в друга от частите. Наскоро навърши тези 19, иначе още като 18 годишен постигна супер успехи, започна да поставя рекорди като най-младия Еди какво си, най-младия Еди какво си и така нататък. А, имайте предвид, че ударението е на последното А в, фили... в фамилията му Карлос Алкарас, иначе че много хора сигурно ще му казват Алкара, Салкарас и така нататък, но е, старайте се все пак да научите името, ще ви трябва в бъдеще, особено ако сте фенове на тениса и на спорта е, като цяло. Той е, направи дебюта си в ATP на 16 години и получи Лайлкар, точно тогава демонстрираше страхотния си талант. Е, влиза в топ 100 през май 2021 година, обръщам ви внимание на тази дата, тъй като пък малко по-надолу и след няколко, буквално минута-две, ще видите колко бързо влиза в топ-10 в рамките само на една година, след като през май 2021 става част от топ-100 на световната ранглиста на ATP, в този момент вече можем да говорим, че той е спечелил 5 ATP титли, като съответно в турнирите от ATP Masters 1000, които разбира се са най висшата категория под големия шлем. Той вече има две титли, два спечелени турнира през 2022 година триумфира в Майами, както и в Мадрид съвсем наскоро, като именно в Мадрид Карлос Салкарас, обърнете внимание, стана най-младият тенисист, побеждавал Рафа Надал и Новак Джокович и ако това не звучи достатъчно гръмко и грандиозно, той го направи в два поредни дни на един и същи турнир. Точно в Испанската столица в поредни дни успя да повери както Надал, така и Джокович. Съответно, Алкарас е третия най-млад чемпион в турнир от серията Мастърс. Постигна това още когато триумфира в Майами и е втория най-млад тенисист с две титли от серията ATP Masters 1000. Той също така има две титли от категорията ATP 500 в Рио де Жанейро и Барселона. Ако не се лъжи именно в Рио, той направи дебюта си в ATP на 16 години тогава с Wildcard. Но пък първата му титла в ATP в Елита е на турнира ATP 250 в Харватия през 2021 година, когато също забележете става най-младия шампион в ATP от 2008 година насам със своите 18 години, още преди да навърши 19. Прибавяме и титлата от финалите на така наречената следваща генерация Next Gen Finals през 2021 година и страхотният четвърт финал на US Open през 2021. Това към момента е най-силното му представяне на турнира от на Глемия шлем, но разбира се, въпрос на време а, той да го подобри и да стигне полуфинал и финал, кой знае, и до титла, както много хора казват, но дали ще се случи божа работа от една гледна точка. А, и съответно ви казах, топ 100 през май 2021 година, топ 10 по-малко от година по-късно, тук трябва да бъде 2022 година, затова аз тук от някъде веднага си намирам маркера. Влиза в топ 10 през април 2020 и година. Бързо се усетих да направя тази поправка, за да не стане голяма излагация. За по-малко от година, от топ 100 в топ 10 към момента е номер 6 в световната ранглиста, точно преди началото на Ролан Гарос. А, и това, което виждам, че тук съм забравил да включа, е факта, че Карлос Алкарас е възпитаник на академията на Хуан Карлос Фереро, тенисист с когото аз израснах още в детските и юношеските си години. Хуан Карлос Фереро беше а, фантастичен играч, един от най-класните в света. Сега той е треньор на Карлос Алкарас. още от 2018 година на работят заново. И определено си личи, че Фереро предава немалка част от своя стил, от своята елегантност, от своята техника на Карлос Алкарас и го изгражда а, и по своя модел, но също време и всички негови а, силни страни. Това са основните неща в визитката на Алкарас. Главозамайващо изглеждат всички цифри, всички постижения до момента, като наистина той е само на 19 години. Но пък разбира се, не винаги това е водещото. А, това е само началото. Тук на има дълъг път, който Карлсъл Селкарас трябва да извърви. Сега да видим пък съответно какви са неговите най-силни качества. До тук бяха сухите цифри, статистиката, постиженията, които в крайна сметка няма как да интерпретираме, те казват сами за себе си достатъчно за развитието и постиженията на Карлос Сълкарас. Прехвърляме се на физическите качества или иначе казвам физическите данни, които демонстрират до момента, като а, първо трябва да имаме предвид а, а, неговата височина от 185 см, 72 кг тежи, като а, всеки от тези показатели, разбира се, може да се промени с времето, той все още само на 19 години, период в който човешкият организъм все още се развива. Не е достигнал максимума на своето а, развитие, така че кара се вероятно и да дръпне с още някой друг сантиметр, това може да помага и на сервиса му, и цялостно на играта му, може пък и а, с евентуално израстване, да се наложи и той да направи промени в игровия да си стил, така че те първа предстоят много любопитни дни в прогреса на този тенисист. Иначе някои неща, които сме откроили, но те ми са видими за абсолютно всички, няма да открием топлата вода тук, изключително атлетичен на Карлос Алкараз, човек като го погледне. Признавам, поне на мен си ми напомня на Григор Димитров от младите му години, не че Григор все още е стар, ако кажа, че е стар, това означава, че аз съм стар и поколение, но Григор Димитров и до ден днешен продължава поне за мен да бъде един от най атлети в света на тениса, може би в света на спорта, но Карас като фигура, като стойка, като мускулатура ми изглежда именно като Григор Митров, Изключително гъвкав също сме включили тук на дъската, бърз и пъргъв, като можем да го видим как снове постоянно по основната линия, гони всяка топка, нещо характерно за младото поколение тенисисти, не се отказва за всяка топка, но за това е нужен и характер. След малко ще си говорим за характера на Алкарас. Съответно, можем да го видим как стартира от всяка една позиция, дори от дъното на корта, да гони къса топка, много рязък при стартирането си, от а, място, а, стига буквално невъзможни топки, отиграва ги вече след това с а, техника. Но именно тази супер атлетичност, тя е базова, тя е основна. Дори разполагащ да с страхотна техника, ако нямаш тази физика, трудно можеш да постигаш такива супер неща, каквито до момента а, има в кариерата си Карлос Алкарас. И сме включили, разбира, разбира се, а, на фактора неум да, Той не е единствения, това и казах сред младите тенесисти. Просто почти всички се развиват под кълъп по този начин, с много мощни удари, с така нареченото блъскане на топката а, и с а, постоянно тичане, с много тичане по време на мачовете. Все още в началото на своята кариера Алкарас е много свеж, не е натрупал някакви контузии или умора, дано и така да продължи съответно. Затова и към момента във всеки един мач той хвърля всичко от себе си, има тази свежест, има енергията, ентусиазма да но ги запази колкото се може по-дълго време. Отглед на точка на физически данни, трудно към момента можем да му открием някакви минуси, съответно пък тези физически данни той трябва да подкрепя с техника, с развитие на играта и съответно с сила на съзнанието, на мозъка, с правилна психологическа нагласа. И друг път съм ви казвал, че за мен психологията в а, спорта е нещо много важно, поне аз вярвам в нея, пък и не съм първият, който го казва. Разбира се, затова а, на следващия етап от нашето видео е поведение на корта и психологическата нагласа на Алкарас. Не мисля, че това е най-идеалното заглавие, но а, схващате и ще схванете в а, следващите една-две минути точно за какво става дума. А, именно заради тази страхотна атлетичност на Карлос Алкарас, мисля много малко хора могат да спорят твърдението, че той е зрелищен за наблюдаване. Може от каква ли не е ситуация, дори от наглед пагубна такава за него, да направи възхитителен удар, да спечели разиграването и то придавайки доста сериозна скорост на топката, дори от ситуации, в които едва стига до нея, успява да я върне с много скорост в корта и да матира съперника, както казваме. Което, мисля, веднага извеждане на преден план. Думата е експлозивност, поне това е една от първите, които идва в моето съзнание, което наблюдавам 9, вече 19 годишния. Испанец, експлозивност и мощ, които някак са напълно присъщи, точно заради физическите му данни, заради това постоянно тичане, високата динамика, високото темпо. Стана дума и за силните удари, но и след малко, когато говорим вече за техниката и за приемите, които използва на корта, пак ще... Отворя тема именно за мощава в неговите изпълнения. Предвид, че той е експлозивен, логично се прехвърляме и на това, че той е емоционален. Емоционален обаче е такава степен, че той използва емоциите, когато е в трудна позиция, за да черпи вдъхновение от тях, когато изстава в резултата от едно добро разиграване, от един добър гейм. Той показва емоциите си, не ги крие и успява да ги използва като извор, от който идва вдъхновението му след това, за да постигне обрат и да подобри представението в рамките на един матч, което за мен винаги е много важен показател за това колко силен характер е един състезател, в който иде спорт. И а, за това считам, че Окараска в момента показва а, много добро отношение и много добро поведение от такава гледна точка. За това и е, тук съм написал силен характер. Като под точки тук имам неговата непримиримост, тъй като вече направи достатъчно много изумителни обрати а, в ситуации, в които изоставаше доста, в мачове, които изглеждаха загубени. Той обаче успява именно с а, намирайки нещо вътре в себе си като мотивация, играйки точка за точка, гейм за гейм, ако не сте гледали. А, онзи велик филм за Бьорн Борг и Джон Макенрой. Именно там това се обяснява, как Бьорн Борг през цялата си кариера играе е, е, точка за точка и това му носи съответно много успехи. И Алкарас поне за сега успява да се съсредоточи по този начин. Когато нещо не върви, той се фокусира в следващата точка и успява да се измъкне наистина от много сложни моменти и разбира се вярва в себе си. Към момента безпрекусовно, той се наслаждава на тениса си, колкото и банално да звучи, наслаждава се на играта. Мисли само за това, което може и постига фантастични неща. Затова и е напълно логично, той е целеостремен, знае какво иска да направи и просто изпитва огромно удоволствие на корта и поне за сега показва зрялост за годините си, тъй като не изпада в паника, не изпада в някакви психологически дубки. Но, тук аз поставям една въпросителна защото той все още е в ранен етап от кариерата си. Много хора не го осъзнават, но той те първа през годините ще му се налага да преминава през някои неща, които в негативен план му се случват, да кажем, един път, два пъти, трети път. Тогава вече след една-две години ще видим дали наистина той е толкова зрял, колкото показва в момента. Да не забравяме, че Алкарас сега излиза е от младежка, от юношеска възраст, все още дори не е възмъжал, както се казва. И да, за момента всичко за него е ново, нови изживявания, нови емоции, той ги поглъща с огромен кеф и това му помага, но те първо ще видим по какъв начин зрелостта му се развива и дали наистина тя е на толкова добро равнище, както изглежда в момента. Според мен в следващите сезони ще имаме идеален показател от такава гледна точка очертахме ви на бързо психологическия профил на Карлос Алкарас, поне спрямо нашите виждания, доколкото и са нашите възможности. Сега вече да се префърлим към а, техниката и това, което той умее на корта, с което впечатлява и съответно а, ще погледнем и на кого е евентуално прилича. Тъй като и след малко ще стане дума за съпоставката с стиловете на Роджер Федере и Рафа Далк, ще търсим някакви разлики. Първата и най-очевадна е, разбира се, спрямо Надал и Алкарас. Да, двамата са испанци. Но пък един с слава ръка, докато Карас го прави с дясна. А, неговия водещ удар също е Форхенда, както и на много други тенисисти. А, разбира се, много силен, много мощен, прави го по възхитителен начин и от движение, а, съответно, постига и печеливши удари а, по този начин, от движение, дори разминавайки съперници, когато те излизат а, на мрежата, именно от Форхенд. Той води разиграванията, поне такива са повечето анализи, такива са и моите виждания от това, което съм наблюдавал от неговите изяви. За да не действам тук точка по точка, слизайки малко по-надолу, той играе близо до основната линия, в повечето случаи аз това, което виждам от Алкарас, че се стреми да задържа нещо подобно като позиция. Това е скромния корт, който успях да начертая за съвсем кратко време, не изглежда изящно, разбира се, но схващате идеята. Алкарас играе на не повече от около метър от линия, максимум два винаги гледа да бъде в водеща позиция, за да взима топката колко се може по-рано и тук пък разбира се идват някои прилики с стила на Федерер, но наистина за това след малко в специално отделна част, която няма и да бъде чак толкова дълга, така че се да играе близо до основната линия, да не изпада в някаква глуха защита, играе на 3-4 метра зад основната линия и така, съответно, да му бъде по-трудно и да си бъде наистина един модерен връщач, както казват много хора. Да, факт е, Окарас често просто връща топката, стреми се да не загуби разиграването и така, чака да види грешка от съперника си, но не само това е основната му стратегия. Бехен да го играе с две ръце, изглежда много стабилен, дори прави печеливши удари, доста често изпълнява бекенди по правата, когато получи такава възможност за това. Тук съм и написал, че той няма страх да сменя посоката дори от бекенд, когато да кажем води разиграване по диагонално от бекенд, получили възможност да играе по правата, го прави и то понякога с много остри бекенди, много добре изпълнени с нужда височина, защото все пак тук знам, че топката минава над най-високата част от мрежата и по този начин отбелязва точки и поставя съперниците в много неудобни позиции и към момента той ги кара постоянно да са в неведение точно какво ще избере, for him дали от Бекен, защото от всякакви позиции е не сте способен на а, уинари. А, продължавам с написаното тук на дъската. Сервиса му е подобрен в рамките буквално на 4-5 месеца, да кажем на половин година Алкарас, знайки, че в мъжкия тенис на най-високо равнище трябва да разплаща си много стабилен сервис, направи драстични подобрения. Няма да влизам в детали точно какви са те, тъй като признавам не ми е силата и не мога да ви споделя точно какво то е подобрил, но се вижда а, при сервис гемовете му, че се справя по-добре, отколкото да кажем миналата година. Позволява си да ги играе дори сервис мрежа. Това е доказателство за подобрението. Когато сервис е добър, може да си по-смел да играеш и на мрежата, а пък там демонстрира технични волета, много меки докосвания, стоп волета, деми волета, какво ли още не. И по този начин също успява да печели разиграване. Късите топки, да, набиват се в очите на много хора. Сигурен съм от какви ли не позиции. Алкараз прави къси топки по диагонала, понякога опитва и директно пред себе си образно казано по правата, да пусне топката, а, изненадва своите съперници, особено когато ги види, че са по-назад от основната линия в а, неудобна позиция, кара ги да тичат доста, а, дори на клей напоследък, дори при триумфа в Мадрид, а, в мачовете си използваше късти топки служително често, но пък аз нямам против, а, защото да, в дай момент те може да стават банални, но пък те са гаранция за зрелище винаги, тъй като разиграването се разнообразява, неизбежно е това. И така след всичко казано до тук, стигаме до мнението на Патрик Мурато Глу, прочетох и негов не казвам, че той е най-добрият вариант за човек, когато трябва да послушате, давайки мнението си за играта на Дани Денсис, но мрато го е достатъчно опитен специалист със сигурност разбира малко повече от мен от тенис. А, той казва, че играта на алкарас е комплексна. Сега някъде се появява и думичката завършена. За мен няма как един спортист, един човек на 19 години да е завършен в каквото и да е отношение без значение в каква сфера от живота работи и се развива. Така че нека не говорим за завършна игра, но наистина много комплексна игра от Алкарас. Те първа обаче той ще трябва да подобрява и това всъщност е едно от предизвикателствата, с които ще се срещне. И сега набързо да видим и съпоставката с Рафа и Роджер и какви прилики можем да открием между Алкарас и всеки от тях двамата. И всъщност и вие ще си изберете и ще ни споделите мнението си в коментарите на кой по-точно прилича Карлос Алкарас, поне за вас към момента. Тук опорните точки вече не са никак много, като основно съм използвал мнението отново от анализи, които успях да прочета, не от неща, които сам съм решил, че са така. Не мисля, че имам капацитета да направя подобни изводи. Uh, виждате двете графики, като Надал и като Федерер. Uh, агресията на 19 години всички отчитат, че при Карл Салкарас е много, много по-добра, много по-ясно изразена, отколкото при Рафа Надал на същата възраст, който играеше тогава много по-защитно, беше много по-консервативен, провеждаше дълги разигравания и съответно така стигаше особено до триумфите си на Клей още в uh, ранна юношеска възраст. Uh, Бекенда с две ръце, uh, разбира се, при двамата uh, изглежда еднакво поне като uh, изпълнение, но със най-големите специалисти ще могат да кажат какви са а, разликите в хвата на ракетата, в изпълнението, в насочената на топката, в скоростта и така нататък. Плюс това, че надал в развитие на кариерата си, това пак и лично впечатление подобряваше Бехен да си а, постоянно, докато още сега при Алкарас, още докато той е тинейджър, се вижда, че това е много солиден удар за него. Сервиса вече стана дума за него, че Окараз го подобря, докато при Надал му отне доста повече време за да прогресира в сервиси и да го превърне в също в свое оръжие. Знаем колко дълго време в началото на кариерата му се говореше за това, че сервира с по-низка скорост. И двамата са биткаджи и в това мисля, че няма никакво съмнение. И тук идва едно мнение отново на Морато в този анализ, който ви споменах, който казва, да, можем да открием уж много разлики в стила на двамата. Уж има много неща, които не са идентични. Но в крайна сметка, ако погледнем картината по-общо, то тогава ще видим, че стиловете на двамата подходим им стратегията всъщност е много идентична. И доста повече Карлос Алкарас прилича на Надал, отколкото на Федерер, въпреки личното мнение на самия Алкарас, който се прочу с едно интервю, дадено неодавна, но се прочу след като започна да постига победи и гръмки триумфи лично признание, в което той е попитан за сравненията с нас и той казва по-скоро аз съм изграждал своя стил, гледайки Федерер и повече харесвам неговата игра. И това всъщност си личи в дарени моменти в играта на Окарас, именно заради разнообразието, което прилага, заради този силен мощен форхенд, който при Федерер разбира се също се отличава заради изяществото в много отигравания, този елеганс, който обаче остава неповторим като изпълнение от майстрото от а, Швейцария. Някой трудно ще играе с а, същата елегантност като а, Роджер Федерер а, скоро. А, са вече доста се промени като изисквания към младите състезатели. Това са основните неща, като някакви прилики, съответно пак разлики а, между Карл Салкарас и двамата големи, но и мисля, че съвсем скоро след още 2-3 години ще спрем да говорим за приликите, вече ще говорим само за стила на Карл Салкарас. А, в даден момент той ще се отличи с него, стига разбира се и да продължава да печели и да бъде толкова високо в ранклистата, да бъде толкова напред във всеки турнир, в който участва. И сега е време за предизвикателствата. Казах ви още в началото, че хвалепсията към Алкарас могат да бъдат много и наистина са огромно количество, но след тях сега вече следва да зарадем въпроса. Трябва ли да преувеличаваме с истерията около неговото представяне? Толкова ли звънземни неща прави и наистина ще бъде толкова успешен, че от сега сякаш всички усещаме, че има някаква гаранция за неговото свръхразвитие в следващите години и едва ли не ще печели всеки турнир. Има много неща, които той те първа трябва да постигне ние все още не сме ги видели. При всички положения. Едно от тях е постоянството. За мен постоянството е нещо много важно в спорта и в живота. Пак това въжи дори за канала Board the Game. Когато има постоянство, можем да се надяваме на развитие, иначе трудно. Във всяка следващата година Алкарас сега вече трябва да защитава това, което прави до момента. Тези постоянни турнири и победи на големи турнири, големи мачове, побеждава най-силните и трябва да го прави постоянно, за да покаже, че наистина той, един от най-силните, се отличава дори от малото поколение и съответно ще доминира в следващите години. А постоянството, разбира се, след себе си има много други фактори, които влияят евентуално на него. Един от факторите е физическата форма и контузиите, защото вече от тук насетне, да, сега той е свеж, млад, много енергичен, но трябва да започне преди многото турнири, с много обора, с много мачове, тежки двубои, Алкарас трябва да мисли за физическото си стояние, да преценява къде евентуално може да спести сили, къде да не играе, къде да участва, вече след като той е толкова високо в Но следващата година още той ще трябва вече да защитава точки, тогава нещата драстично се променят, дори от една точка на напрежение. Между другото не съм включил никъде напрежение, като а, някаква упорна точка в този епизод, Направо съм горд от себе си, признавам си. Защото, колкото и банално да е, но то наистина си е също основен фактор в играта и в спорта. Контузиите, надяваме се и му пожелаваме да няма такива, но при всеки спорти се случва в данный момент, дори да са малки контузии, а, и Григор Димитров имаше такива през годините и те му повляха сериозно, това не звучи като оправдание, това си е факт, макар и много хора да не го вярват, но и това е друга тема, така че Елкарас трябва да бъде много внимателен в тези моменти, да има късмета, а никой не може да го гарантира. Тоест всички тези опорни точки тук показват неща, които не са гаранция. И те наистина са много, а те са задължителни, за да имаш величие и такова дълголетие, спортно дълголетие, каквото надал Федерер и Джокович. Прескачам психическата устойчивост, но тя мисля е ясна за абсолютно всички. И вече стана дума дори при силните ментални качества на Окарас за нея. Продължаваме с мотивацията, тъй като тя трудно се запазва, особено у един младеж, който много бързо се изстрелва към върха. Ние няма как да знаем, колкото и да четем за Окарас, той все още не е толкова популярен за много хора и не е такава отворена книга, за да знаем точно какви са неговите виждания за развитието, за желанието му, докъде иска да стигне и трудно можем да гадаем каква ще бъде мотивацията му в следващите години, след като вече има а, наистина изключителни постижения, защото той много бързо се изстрелва към върха, вече е номер 6 в световната ранглиста, поставен на големи турнири. Изведнъж дори сега за Ролан се говори, че той е един от основните фаворити и това се случва в рамките, както сами видяхте и по-рано, в рамките на една година от топ 100, от топ 100 до топ 10 на фаворит за голям шлем, едва ли не вече а, ще му ги броят 22, ще има повече от всички останали. Но има време и от такава гледна точка. Това изглежда прекалено прибързано, признавам поне за мен. Парите също са фактор. Нека не забравяме. Парите в тениса вече са потрясаващо количество в последните години. По някакви неофициални данни той вече има над 5 милиона долара за работени от наградни фондове. първо ще печели от маркетинг, от реклами, от какво ли още. Но не ако продължава да бъде успешен и да съответно да трупа популярност. Като става дума за популярност, а тя води именно до странични дейности, които пък винаги действат на концентрацията и пречат на концентрацията на данен спортист. Наскоро при първия ни giveaway, по случай 500 и повече абонати, един от подаръците ни беше книгата на Андре Агаси и още тогава ви казах във видеото, че Агаси говори точно за това колко много се е разконцентрирал и е губил съсредоточеността си именно такива странични дейности, колко те са му пречили, а той в същото време трябва да мисли за тениса и как да печели големи турнири, големи мачове, когато не го направи, съответно пък се го съсипвали от критики. Така че и тук има едни много тънки, тънки сюжетни линии, които за много хора някак си биват забравени в първи когато видят, че някой тенисист и някой спортист печели титла. Супер, но оттам нататък има още един куп неща. Разучаването от съперниците. Колкото повече е Алкарас, толкова повече неговите опоненти ще знаят какво да очакваш. Ще анализират играта му, знаете какви софтуери има в нещо време, каква статистика, какви анализатори. Всичко това се анализира, цялата игра му се систематизира и всеки негов опонент ще знае все повече за Алкарас, което пък означава, че той ще трябва да еволюира в игрово отношение, да променя стила си, да става още по-разнообразен, нестандартен и изненадващ, за да може да продължава да печели мачове. Иначе в даден момент той ще стане прочетена книга за опонентите си и тогава за него ще бъде още по-трудно да използва основните си оръжия, чрез които сега стига до супер победи. И съответно последната ни точка, но тя е може би най-важната, че други вече са минали по този път. Сега няма да ви кажа, че хора като Данил Медведов, като Стефанов Циципас, като Александър Зверев, като Доминик Тим не са успешни. Напротив, те са много успешни самия факт, че са в топ 10 и между другото хората, които са в топ 20, като Григорий Митров вече е много дълго време, също са изключително успешни в тениса, но в България има малко други перспективи по отношение на тази тема, но не си я че тя е друга и ще бъде засегната в друг епизод. Тези момчета са достатъчно успешни, но преди те какви свръхталанти бяха описвани и как беше гледано на тях като на бъдещето на тени са следващите Колоси, Титани, дори сега вече по 3, 4, 5 сезона, откакто те дори влязоха в топ 10, тези хора нямат по 6 титли от големия шлем. Имат по една тук е по две. А, дори Доминик Тим не успя да постигне някакъв сръзвезден статут. Те първа прави опити за завръщане, след като и той имаше проблеми. Така че след като дори тези хора, колкото и да бяха величани, не стигнаха до някакви феноменални висени до момента в кариерите си, а, а нека не забравяме, че Федерер дори в началото на своята кариера нямаше изумителни успехи, но започна да труба такива. След като тези момчета не го направиха, защо трябва да считаме, че Карл Салкарас на всяка цена след още 4 или 5 години ще има 6, 7, 8 титли от големия шлем и рекордите на тримата големи ще му се струват като детска играчка, за да ги достигне. Прекалено много се прибързва а, като а, основен фактор за това са медиите, социалните мрежи, а, хората най-вече около спорта или критикуват, или величаят. Няма средно положение, трябва да има баланс. Алкарас е страхотен, а, и на мен ми е голям кеф да го наблюдавам, когато ми остане време, когато имам възможност, но трябва наистина да не прибързваме, да дадем и на него време, да видим на какво е способен и тогава вече да правим генерални заключения, след като има 3-4 години с много големи мачове, с големи турнири, с тежки и от гледна точка на психология матчове ситуации, тогава вече един такъв анализ, дали той може да бъде един от най-големите в историята на тениса, ще бъде напълно вече много-много по-адекватен. Напълно наясно съм, че този епизод стана доста по-дълъг от обичайното и от това, което аз бих искал реално да бъде време трайнето, но а, исках да засегна абсолютно всички гледни точки около Карлос Алкарас, за да може и за тези от вас, които той не е толкова познат, а, съответно да имат представа какво могат да очакват от него, когато гледат негови мачове, какво се случва с развитието му, защо толкова нашумява в света на тенис, изобщо в света на спорта. Любопитно ми е вашето мнение, особено на хората, които често гледат тенис, а, какви впечатления сте си изградили от Карл Селкарас. Вярвате ли, че той наистина ще бъде машина, която никой няма да може да спре в бъдеще, ще печели голям шлем, след голям шлем, а, един куп турнири и ще подобрява рекорди? Или наистина и вие считате, че трябва да мине повече време, за да правим подобна преценка, въпреки че до момента показа му са изумителни. В това няма две мнения. Така че кажете ни всичко, което мислите за тениса, за вашите любими тенисисти, за Алкарас най-вече в коментарите. Ще ви бъдем много благодарни, ако харесате видеото и съответно, ако станете абонати на нашия канал, тъй като искаме и с... в бъдеще да ви предоставяме и много повече гледни точки към други спортове, не само футбола. Това е целта на Board the Game. Различната гледна точка, а не да сме част от Кюпа, част от цялото. Част от всички хора, които един след друг споделят едно и също мнение, без изобщо да погледнат в странична посока и да потърсят някакви детайли и специфики. Това е нашата цел и се надяваме, че по този начин ви радваме и ви даваме нещо полезно като знания и наистина като малко по-различен мироглед за случващето се в спорта. Бъдете с нас следващия път на Board The Game.